събираме се там, където няма никой. Защо ти искаш да сме само двамата? Защото не искам да ме излагаш пред хората. Лина? Опа! Колата! Брат, ти сега ме обличаш! Не през джава! Брат, брат, как кара личното през джава, бе, идиот! Така, окей! Кога ни беше сватбата? Хубава работа, моля да забравиш кога ни е сватбата. Кога беше ти? Никога света не ми подари! Бяха се жълта ужасно велик! Трябва. Виж какви романтично разбити улици. Точно така си представяхме денят ни месец. И аз си. Като строеш. Дали може да изфириме нещо специално? Може, разбираш. Може, може. Слагаш пред хората. Приятели, Дени току-що ми се обади, каза: Данка, включвай камерата, идвам, почти съм в квартала, трябваш ми спешно, нямам идея за какво. Просто нещо се случва, идва от гръм и трясък и сега го чакам. Още го няма. О, ето го, качва се с асансьора. Човек, прави се бързо. Какво? Бързо, трябва ми помощ. Денко, кажи какво искаш пак от мене, бе. Помниш как се провали миналия път специалната изненада за Лина на морето? Да. Какво става, бе, Дениславе, къде си, бе? Готвиме ти изненада, нали трябва да си тука? Айде, за медения месец те чакам. Това е изненада къв меден месец, бе, ти не ми отговаряш от 4 дена, бе. Коя е Никол, бе? Коя е Никол, бе, Дениславе? Брат, колко си смотан, ти не е истина. Айде, чао, моето момче. Чао, чао. Знаверите, говори, какво си правил тук на Слънчев, брат? Нищо не съм правил, коя Никол? Е, сега е нашия шанс да се оправим, понеже ти я развали миналият път. Чакай, и не можахме да я направим, здравей. Здравей. Сега трябва да ми помогнеш да направим истинският меден месец за Лина. Пак ли ще правим някаква изненада, която пак ще съсипеш, не, и пак за нищо? Слушай, слушай ме внимателно. Резервирал съм къща в Банско, така че имаме точно 30 минути да измислиме как да украсиме къщата, да вземем Лина и тя без да знае да я закарам там. Между другото, не знам, ама Денката изглежда изключително налудничаво. Хора, погледнете му погледа. Той като изтрещел. Ти да не идваш от снимки на кървава луна, ти си се побъркал. Човек, направо съм се побъркал, защото тя излиза на 5 октомври в 10 часа в моят канал The Boxing Antelope и направо е пълен хаос. А знаеш ли само да ти кажа, че аз участвам в една от първите сцени в интрото? А, взели ли сме тебе? Да, бе. А. Типа не знаеш. Аз съм главна звезда, но съм готин. Между другото, много хубаво ни стана сцената. Но... Така е! Кървава луна сезон 3 излиза събота 5 октомври в 10 часа тук в канала на The Boxing Antelope. А сега, специално за вас и никой друг, ще ви покажем няколко тайни задкулисни моменти от новия сезон. Между другото, Анди е горе. Бързо и него да го фанеме. Не, бе, не ти става. Тази врата няма нужда да я чупиме. Нещата са супер сериозни, защо си още по пижама? Ти и брати трябва да ми помогнете, разбираш ли, трябва да ми помогнеш. Чакай първо да му помогна да сдъвче. Сега преглътна. Той букет на майка ти трябва ли? Днеска има имен ден, смутаняк. Ама да е жива и здрава. Мерси, ама няма да й крадеш букета. Върни букета на майка ми, бе! О, мале брат, пребих се. Айде бе, Данка бе, чай да си предадеме пак по някоя мозъчна клетка. Хитна ме брат. Свещи, червени, розови листа, трябват ни конфети. Трябват ни много конфети. Да. Дени, припомни ме, че е булка. Bright to be. Но ако не гледаме много, пише булка. А брат, нали се ожените вече, бе? А нека да има корона, момичето, бе. Ей, дай някакви чаши, бе. Е, тия са газарски. Чист кристал. Ох, това е звънче, което като го зазвъниш и получаваш целувка.
Оп, лав попър. Любовни конфети. Любовни конфети с червени сърца. Колко да вземе? Дай, вземи 4. О, сърца. Сърца. Взимай. I love you. Огромно мече. Това е лава бер. Мече. Как ми се допи лава бер? В колата имам. Те са брутални. Те са на пръчка сърца. Конфети във формата на шампанско. Аз ти предлагам да върнем тогава две конфети и да вземем две конфети шампанско. Его, пак почна да смета. Пак почна на бюджет. Абе, постарай се за момичето, похарчил си някой лев, майка. Добре, айде, връщаме го. Ей, досвидяха му се ти още 8 лева. Оу, романтично перде за първата брачна нощ. Це ми не знам. Е, това може да го накичиш на леглото. Мале, то от сега количката е романтична. Иначе, кое е по-романтично? Кое? Като ти на касата и трябва да дам 100 лева. Може да иземеш едно такова и да си хапвате романтично пуканки в леглото. Оу, това не е ли готино? И да гледаме филм. И да гледате филм Netflix and Chill, брат. Знаеш как е. А тази роза романтична ли е тази свеща? Ей, тази между другото не е лоша. 6 лева, е, ама па мога да се за... Бе, готина, ай. Бе, готина е, бе. Ти знаеш ли, че кръва луна излиза на 5 октомври в 10 часа? 5 октомври в 10 часа, така ли? Да. Добре, ще си навия аларма и си записвам в планера. И да си напишеш такова в календара, да го заградиш. Ей, пишете в коментарите, приятели, дали сте гледали първи, втори сезон на Кървава луна, дали се вълнувате за трети сезон, какво очаквате да се случи, вълнувате ли се за Кървава луна 3. Е, да, това между другото е много добро, се завиете с него, докато си хапвате пуканки и гледате филмче. Линче, да знаеш, че денката похарчи 25 лева за тебе. От скъпото. Ууу, това е яко, между. Айде, подари ми едно цвете. Е, така. И ще ѝ кажеш, защото не мога да се грижиш за истинско и ти купихме фейк. Бе, тя докато разбере, че е фейк, вече ще се е зарадвал. Ти вече ще си го фейкал. Та роза ще закича. Не, така. Омага, гирлянд от червени рози. Е, това мога да сложиш на леглото, бе. Знаеш, какво ще е готино? Да измислиме някаква активност. Примерно да вземем един скицник и аз да нарисувам нея, тя да нарисува мен. Мини статив за 4 лева. Данка, мерси, че ми подаде ръка, брат. Е, как бе, винаги. Чакай. Винаги съм с тебе, брат. Не. Знаеш как? Ето ти мини статив и мини платна за рисуване и нарисувайте на болен портрет, брат. Ей, мога да направите романтична картина с пръсти. Да, с ръце. Нещо. Добре, значи вземе тия. Какво викаш? Може и снимка. Първо я кажи, мислиш ли, че тези изненади за Лина са достатъчни? Да. Харесват ли ти? Да. Ще гледаш ли Кървава луна? Да. На 5 октомври, де ще са? Пау! Брат, ние ще сме там сезон 3. Аз много се вълнам и участвам в първата сцена. Картичка, на която ти напиша поема. И ще напиша романтична поема, за да изразя любовта си към нея. Кутийка, която да сложиш подарък за Лина. Даже това е по-дискретно. Ай, дай да търсим някакъв ефтин подарък, виж се. Точно така. Ай, то пуканки, Денко. Ето един пакет, ето два, че да има връх. Брат, ето го перфектното лакомство, сърчице. Е, сега ще я дадеме по пътя на там, да има какво да ближе. Хора, ето ги желираните бомбони, целият штант. Данка, тя ще захапе едната страна, аз уж другата и без да искаме ще се целунеме. Между другото, това е брутално. Взимаме. Това е много добра идея. Браво. Е, брата, не е ли най-романтичното нещо да иземеш да ближе един крак? Само на тебе ти харесва. Верно, ще си го взема. Хора, вижте го какъв е малък сладък джентълмен, опитва се да направи изненада на своята любима Лина. Мале, това чак имаше и рима. Данката вика да иземе бижу, обаче Лина харесва супер много е такива очила, някакви, които да мога да ги носи на дискотека, защото обича да ходим на парти. И аз съм сигурен, че тя най-ново ще изкефи или на ATA. О, не. Е, това са. Просто няма. Брат, верно ли ще вземеш някакви очила да прилича на извънземност? Човек, аз познавам Лина и съм сигурен, че в момента, в който ги взем, тя няма ги свали от главата. Ама така, няма влезнат в малката кутия. Вземи е това за 4. Е, да, тук ще се поберат ли очилата, я виж? Браво, Денка! Това е. Значи това е отпал. Ми да, за какво си малко сърца? Лина не обича нищо малко. Денка, той измисли още нещо. Кажи. Ето ти една любовна химикалка, с която да подпишете договора за вашата вечна любов и да напишеш картичката с нея. Поне вземи някоя, която не е отворена. Те си така. Оф, Ден, нищо не разбираш от любовни писалки. Оф, нищо не разбирам от любов като цяло, хора, помогнете ми. А гледай какъв пазар си направил, а? На колко залагаш? 120. 150. 145. 147,90. Айде да видим. Рад, връщам се за малката кутийка. Намерих перфектния подарък. Нека Дени да не вижда още. С това той ще признае своята безкрайна любов. Скрих го и сега отивам да го сложа в кутийката. Ето я кутийката. Слагаме го. Ето, брат. Искам да видя изненадата. О, да. Дени, срам ли те от мен, че сме... Не, ме е срам от тебе. Срам от колко неща ме накара да купя. Имам свеж под формата на роза. За какво ми е това? Да, всичко маркираме. На негова сметка, момчето, той плаща. Ей, гледай каква картичка, хубаво стихотворение да напишеш. Чакай, бе, не сме маркирали, бе.
Маркирахме я, нали ме подадохме? Картичката не сме я маркирали, бе. Ей, що се опитваш да крадеш магазина, бе? Не сме ли? Ма що крадеш, бе? Извинявай, брат. Абе, ей, картичката ли ти се досвидя да я платиш, бе? Аз не мога повярвам, хора, с какъв човек съм дошъл на пазар. О, мага, аз казах, че ще е 145. Ето, маркираме и балоните. Бум, 143,18. Нали, много е добра. Отива ви. Нали? На очите. Пу-пу-пу, че си грозен. Пу-пу-пу, браво, много, супер си. Чао, чао. Пожелайте ни успех за сватбата. Успех, успех. Чао. Чао. Данка. Оу. Изморих се, брат. Айде да пием по един лава, бе. Давай, какво имаш? Къп, брат, какъв е тоя катун, бе? Това е за кървава луна, всичкото в момента е реквизит. Стига, бе. Имам розов, имам оранжев, имам син. Къв ти искаш? Ти не си продавач на лава, бе. Кой те разбира, тук се спира. Дай ми синя. Чуй, просто с къв финес се отваря капачка. Дай да чуя. Е, Денка, ти си като рекламно лице, бе, браво. Между другото, това е все едно пиеш полшанка от Fortnite, брат. Мале, много е яко, яви. Мале, Данка, ти си все едно от реклама на Лава Бер, бе. Между другото е мега вкусно. Мале, Данка, аз имам идеи за Лава Бер и мисля, че ти имаш същите. Ще ги споделиме по-натам обаче. За това ли, бе? За това. А, искаш ли да ти кажа за онова? Мале, искаш ли да им издадеме нещо, ма? Нищо няма издаваме, просто гледайте видеята. Понеже сте мои хора и ви обичам, ще ви кажа, но нали знаете как има 6 различни лава бера? Скоро едно птиченце ми каза, че може би ще станат 7. За известно време обаче. Нещо лимитирано, нов лимитиран вкус ли, бе, брат? Не знам. Вие пишете в коментарите, но... Не знам. Не знам, Даниеле, не знам. Нов вкус на лава бера! Бързо! Ай! Какво? Не те чувам! Новия вкус на лава бер ще казвам! Какво? Как ще се казва? Чухте ли как ще се казва новия вкус, защото аз май го казах. Окей, Данка, Лина дава супер много зор, защото тя като цяло не знае. Тя не знае какво ще правим. Ето ка ще спра за секунда. Чекай, дърно. Ето. Е, Линче! Това е за теб. Thank you. И това е за теб. Thank you! Тази изкуствена ли е? Тя даже няма да умре. Аз повече харесвам изкуствените от тя отговорите. Тя няма да умре като вашата любов. Знаеш как изненадата за медения ни месец не се получи на морето? Да. Когато... Затова днес сме ти изготвили цяло нова изненада, нов меден месец. Този път като хората ще те водя в Банско! Oh my God! Почивка! И ще сме само ние четиримата! Аз, ти, Анди и Дани. Но те ще ни помогнат, за да подготвим изцяло изненадата и ще са като твои слуги. Тримата ще сме твои слуги. И като първо нещо, за което ще ти слугувам аз на този меден месец, е една принцеса, особено моята принцеса, моята кралица. Няма да върви. Ще си я взема. Ще си я вдигна и ще си я нося към колата. Опа! Нямам търпение да видиш изненадата, затова... Няма да ти издам абсолютно нищо повече, освен това, което ти казах до този момент, защото аз вече ти дадох много. Добре, ела да я вкараме в колата. Брат, ти се ме обличаш. Не през джама! Айде. Брат, как кара линчето през джама, бе, идиот? Така, окей. Какво беше това? Бързо, къде е размислила? Само и мене да... Какво направиш? Що бутна гумата, бе? Ти изгази тук гума, бе. Брат. Качвай се, бързо, качвай се. Бързо, че ни идват и ни виждам. Бързо, има свидетели, Мари. Този меден месец започва да бъде ясно. Като стигнем до Банско, съм си подготвил не една, не две, ами много изненади. И са толкова много, че чак не мога да ти ги изброя в момента, защото са тайна. Хора, страшно много се вълнувам, аз нямам никаква представа какво се случва днеска, само ми казаха да се издокарам и да дойда. Ма вълнуваш ли се за медения ни месец? Да, много, аз се вълнувам за него от месеци, Дениславе. Ние, вече колко време сме женени сте? Кога ни беше сватбата? Хубава работа, моля забравиш кога ни е сватбата. 21 юли, примерно. А, сега ще видят хората дали си сериозна и дали помниш датата. Не, юни. Юни месец беше. Как е възможно да не помня нашата годишнина? Стой, как да разбера? В галерията. Претърси спомените си! В галерията. За колко хора си се женила тази година? Не, само за теб, просто не си спомня кога беше точно. А? Как бе? Кога беше? Кога беше ти? Никога света не ми подари. Бяха се жалко ужасно велик.
Пристигнахме най-накрая. Как ти се стори пътуването? Аз не съм сигурна още къде сме. Това изглежда като хотел. Ами, довел съм те на спа. На спа? Да, на топла водичка. Понеже, когато помниш ли, първия път, когато бяхме абсолютно всички заедно, да, и се забавлявахме, и ти каза, че някой ден се надяваш пак да дойдеш малко да си почиваш. И аз затова го избрах да дойдем заедно. Така че ти предлагам да ходим, да релаксираме и да си изкараме супер готино на нашия меден месец. Добре. Объркахме входа, не било там. Било по тези нежни стълби надолу. Как па не се сетих аз? Събрали сме се сега да декорираме тази стая, която ни очаква, да, и да направим романтична. Трябва да декорираме тази среща за романтична среща. Ние ще се справим, вече сме готови, нахъсани. Имаме много опит в преобразяването на стаи и тази ще трансформираме в перфектната романтична стая. Така, стигнахме вече на първата част от меденият ни месец. И аз много се вълнувам, защото, както ви казах, това е любимото място на Лина. Поне според моите спомени, надявам се да си изкараме супер добре. Взел съм си и оранжев лава бер, малко да се хидратирам, да мога да изглеждам такава форма. Сега трябва само да се преоблека и да тичаме към басейните. Надявам се Анди и Дани да се справят с украсата, защото много трябва да се зарадва Лина, да се реваншираме за абсолютно всичко, което се е случило. Ще сложим официалния халат и потеглиме. Имаме в момента не е много време. Денката и Линчето са на спа. Имаме около час. Цела турба. Фуа всичко! Мале, ресурсите са и много добри. Айде, let's go, бе. Да видим инвентара. Ура! Мале, готова ли си? Е, гад, якия аутфит. Мале. Страхотно съм, да. Каква красива жена. Готова ли си за миналият си месец? Абсолютно. Имам сила на вече, хора. Да ходим направо на външния басейн първо. Значи, това, което правим сега, да сложим първо чершафа, за да стане така червенчко и да се надъхаме. Да се надъхаме, да усетим файба. Ооо, звъни за целувка. Знаеш какво, аз викам да махнем даже може би телевизор. Ей, дай да го направим това романтично кътче. Да, да зовем свеща. Е, тук ще го направим като ултар, като гробница. Заповядай. Мале, колко е студен. Какво? Аз нямам чехли. Нямаш чехли? Не. Заповядай. О, благодаря ти. Аз ще си върва бос, няма проблеми. А, хубавото е, че изпуснахме летния сезон. Сега може да избереш първа линия. Има трима дядовци в този басейн и това е. Да ги наредим се едно по стъпките, по които да ги използват. Примерно запалка и свещ, след това ring for kiss. Ооо, да им създадем история. Да им история и таймлайн. Стъпка по стъпка да преживеят романтичната среща. И даже да им пишем на листчета. Бате. Колко пъти трябва да го направиш? Принципно, ако стана от първия, е супер, но... Аз и се настаних, кай. Айде. Ама сега ще се печеш ли или ще седиш да те вали? Са, иска малко да ме фане тенто. Малко тенчето ударя. Ти няма ли да се попечеш малко? Аз ще умрат студ. Пазара струваше 143 лева. Толкова ще им искаме за стаята. Добре. Да. Буквално целият басейн ще бъде за нас. Резервирал съм целият басейн за тебе специално. Да. Какво закривай. Как закривай? Контраста на студа отвън и водата отвътре в момента е невероятен. Нали? Да. Но е яко. Аз се чувствам вече релаксиран за тебе. Аз също. Другото имаме супер много балони, които ще ги надуем. Имаме пръстен на любовта, брат. Между другото, брат, аз ги купувах. Бях с Дени в магазина, така че знам какво имаме. Бро. Окей, ето затваряме. Втори лайк е там. И вече си измокрих косата, супер. С гривната ще я държиш и се. Мале. Сега вече мога да направя това. Това шампанско ще бъде бъндала за Netflix and Chill, заедно с пуканките. Парабар се седи това, кози, одеялце, супер уютно. Ha ha ha!
това. И аз си пинах малко. Виж, това е гирлянд от рози. Малко грозно ми изглежда. Малко за сега грознее, да. Получавам дежави от нашата първа среща. Мале, да, буквално нашата първа среща беше на спа и сега... Да. Меденият месец отново ни е на спа. Да. Не те ли приличам на вампир така? Мишо коса. О, сега съм учител по физика, който прави експерименти. Е, са, не си ли вампир? О, да. И този кичур. Точно като в Кървава луна, сезон 3, епизод 1, 5 октомври, 10 часа. Какво правиш, брат? Моля те нещо. Обе да му закрепове, брат. Ма трябва да ходи по стената. Бате, какво правиш, защо нямаш? Ма що трябва да знаш от тежест тука? Защо се проваляш? Ето го. Бате, то ще падне след малко, бе, брат. Ще падне, бе. Айде, дръпни. Как ще падне така? Дръпни, дръпни. Ето, ето. Ей! Ехе, ехе. Парти завеса. Е тука. Оле май. Оле, това е легендарно, брат. Бат, това ще е. О, топ, топ, бар, брат. Какво ли правим Данди и Дани в момента? Я нямам идея. Мале, мале, брат, как пръдна. Мале, брат, кажи, че не пръдна. Признай си, направо ме обгрязи. Трябва ти да си пие зимите и сега. Мале, брат, направо... Не знам как не се запали свеща. Кой ти е любимият спомен с мен? Любимият ми спомен с теб, когато отидохме двамата на дискотека и така само двамата. И беше най-забавната нощ ever. Това беше... момента, в който аз осъзнах, че аз мога да излизам с Денислав до края на живота ми, без да ми е скучно. Е така, само с него и без абсолютно никой друг. Това е мини статив, на който двамата влюбени ще нарисуват романтичен портрет един на друг. Слагаме едно тука, сложиме другите три, ето тук отдолу. Не, така е тъпо. Аз не знам дали да не ги ползваме, дед викаш ти, верно да напишеме нещо на тях. Е, нали да... И да ги обозначим, е така тук примерно да, едно нещо. Добре, после добре. Там ще сложиме, ето тук примерно ще сложиме да, нещо okay. Друго. На теб кой те любим, я спомен с мен. Те са толкова много, чакай да избера само един. Ми, за момента сватбата, ако няма броиме, защото в момента, в който те видях като булка, беше един път. Е, това беше един път, да. Но най-любимият ми спомен с теб беше, още като се запознахме в началото, и ти седеше една такава объркана на витушка на улицата и ми звънеше, по телефона и ме търсеше къде съм. И аз също не знаех как изглеждаш точно на живо, защото съм те виждал само на видеа. Да. И се търсехме и се преследвахме около 30 минути и това ми се запечатало. Да, аз доста време те почаках, тогава си спомням. Аз тогава бях извикана за Кървава луна сезон 2, ние така се запознахме. Аз не мога да повярвам, че така тръгнаха нещата. Да, и първия ден, в който се запознахме, се събрахме в Натаунт Медиа офиса и четохме сценария за Кървава луна. Мале, да. Каданка, когато идват, фон като минават през това, а след тук с бонщата е така. Ти ще правиш балончета, аз ще... Да, аз ще сни конфети да гръмна. Да, ти ще гръмиш конфети. Ооо, много романтично изглежда. Е, това е романтиката, бе. Виж, сега драматично ще излезна от водата, гледай. Добре. Мото, мото, likes you. Беше ли драматично? Не. Мале, аз приличам на Джоджо Сила в оная песен. Дашанала! Не щеш ли да скачаш в студения басейн? Студения басейн? Да. Искам да влезе в него. Искам да скочиш директно, без да го питваш, даже направо да скочиш. Ще го направиш ли за мен? За да докажеш своята любов към мен. Да скочиш в студения? Да. Това как точно ще докажа любовта ми към теб? Ами защото аз в момента много искам да го направиш. А добре, окей. Okay. Ще го направя за тебе, само заради тебе. Как го мента това момче? Окей, okay, готов съм. Чакай. Той наистина се мета! Той е луд! Мале, да иди си луд! Окей, окей, окей. Дени, ти си луд! Аз наистина не вярвам, че ще го направиш. Чакай да питна за сравнение колко е студено там. Уау, Дениславе! Въобще не е студено, хора, това е нормален басейн. Ето тук, между другото, имаме такава декорация, защото любовта е гореща, нали? Да! Като тях. Ей, маце!
Вярваш ли в любов от пръв поглед или... Домино отново? Това беше заплашително. Или домино отново. Или домино отново. Аз искам да разбера къде е студения. Това ли е студения? Кой е студения? Другия. Айде, моите момче. Предсакаха, бе. Много като знаеш, моите момче. Пихни да виж, че то път е студена вода. Добре, чакай. То път е ладно. Аре, беги, бе. Ела си. Чакай. Добре, дай една прегъдкаса. Ай, лева, какъв си студен, да. Добре, доказа любовта си към мен. Доказах любовта си към тебе, мисля, че... Аз вече съм сигурна в нея. И мисля, че много ми се допика. Данката, запалим свеща и знаеш какво? Ще загасиме лампите, ще оставим само тия две лампи и свеща. Да. Ей там и до свеща да е пръста. Жестоко. Мислиш? Да, само супер. Искам да извадим ей тия боички и да сложим ето този кит, ето тук. Ето тук виж какво има. Лина, чалендж за тебе. Можеш ли да минеш ето тези камъни? Не толкова ли стомена водата? А? Никакъв шанс през това. Защо? Защото я пив, тъй ще е студена ден. Ама, то това е чаленджа, трябва да минеш през едното. Не. Ама ти трябва да минеш през едното, през хубавото и през лошото. Това е като всеки брак. Добре, айде ще го минем заедно. Хора, не искам да минавам през това. Айде, Линче. Добре, вътре сме в студеното. Почти го минахме. О, не си усещам краката. О, не, усещаш си краката, защото аз съм някакъв супер изтръпнал. Добре, окей. Добре, тук вече. Обаче и тия камъни болят, бе, човек. Гледай. Камерите са ми много приятни даже. Добре, доволна ли си? Това е първото нещо, което минахме заедно в този брак. Първата голяма пречка в този брак. Сега не си ли по-щастлива, че си го минала? Не, искам в някой топличък басейн да си правя. Добре, носа го то телевизор в другата стая. Аре, брат, не е. Тук сме като за третата световна война. Добре, това просто да го поставим ето тук. Е, да. Мале. О, не пари. Не пари? Не. Панорамна сауна. Аре да влезем в панорамната сауна. Айде. О, вау. Ето така е много студено. Това е небачка панорамна. Небачка панорамната сауна. Но пък иначе е панорамна. Айде, давай, сипвай с връх, да има. Чакай, ще стане пукан. Стига. Перфектно е. Ето, това е шампанското с конфети, слагаме го ето като Netflix and chill. Какво ти си ходи сега? В басейна или в сауната? Ходиме се там, където няма никой. Защо ти искаш да сме само двамата? Защото не искам да ме излагаш пред хората. Лина. Базикам се. Как те излагам пред хората? Базикам се. Чакай, червилото оставих. Мале, ма я си намери някой друг. Я си търси някой друг, който да не те излага. Излагал съм я. Ето го пръстен. Аре, кутийка в кутийка. Легендарната стратегия, брат. Не, бе, дали. Брат, дави ми като излежа. Няма ли да е тъпо, бе? Не, ти си тъпо. Няма ли да е тъпо кутийка в кутийка? Брат. О, да. О, даже е вряло. Аз съм тук. Ей, влезнах и водата стана с 69 градуса по-топло. Йодей, много се радвам, я? Жестоко. Между другото, това е голямо разочарование. Мислиш се, че има голям подарък в тази голяма птика и вътре има малко. Ай, бач, прескъпа си, виж какво ти става! Не знам, брат. Добре, не слагаме. Аз в гората, където снимахме първата си сцена за кървава луна, която е последната от епизода, трябваше да падам. И падайки се ударих кръста в точно една специфична точка, която тази струя удря в момента и разтрива перфектно. Просто мога да остана така още 20 минути и ще съм нов човек. Сварих се. Давай да закриваме. Линшо супа.
Първо слагаме свещата, после слагаме пръстена. След това слагаме коронката и огледалото и очилата. И след това... Дай като звънка за тук. Готово, какво? Аз съм най-щастливата жена, съпруга. Оправи това също. Уууу! Анди, перфект. Анди, виж го, бе. Виж колко яко стана. Ето, изпълни тези стъпки. Номер едно, запали. Ето е свеща. После номер две, подари. После номер три, разкраси. Номер четири, добре, официално закриваме панаира тук на спато и продължаваме към следващите изненади, които те очакват, както ти казах. Така че, на здраве, Елина! На здраве! Бържан съм много горд от стадата, която стана и сега. Да, сте сме много добър екип. Браво. Ние трябва да си направим агенция за превръщане на стай в романтична. Не съм сигурен дори някоя здание, между другото, дори в нашия канал сме превръщали не че стая заедно. Винаги ние сме си ги предвръщали. Да, това е за първи път май ни се случва. За първи път. До тук как си прекарваш? Бързо! Страхотно си прекарвам. Оцени го от 1 до 10. 11. Добре. Обличаме се, оправяме се и продължаваме с изненадите. Не е така? И за финал, приятели, от Дени имаме специално написана картичка за Лина. Я да видим какво е написано. Е, тук в центъра на леглото ще сложим. И е така с любовната писалчица. Ето така, за моята любов. Цак и цак. Let's go! Очакваме ви! Изненади. Да. Добре, затвори си очите сега, като се качим горе. Окей. Леко. Леко. И... Айде! Бързо! Кое? Ахо! Балончета! Гледай какво става тук! Майко! Мале, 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 колко много сучица! Ами аз предлагам сега да оставим влюбените Анди. Влезе с такова! Айде, ма палка да ви слушате! Айде, бе, какво ста с тия балони? Брат, какво правиш, бе? Уа, това е много красиво! Айде, хора, вие сте се престарали! Браво! Значи, само да кажем, ние ви оставяме, но преди това имате указания какво да правите. Тук има патека на любовта, изпълнете и ще бъдете... Аз съм като такова дете на прищапулник. Това е любовно, че с това е любовта, брат. Спука. Аз пуках тази любов. Ние ви оставяме. Добре, айде. Насаме. Айде. Чао. Чао. Благодарим ви. Това как ще го чисти после, Дени. Мале, вау. Аз съм скандализиран. Виж. Аз никой никога не ми е правил такава изненада преди. Виж какво пише тук. Запали, подари, разкраси, целуни. Добре. Рай. Давай. Мале, тази вещ е страхотна. Вау! Запали. Подари. Заповядай. Подарък. Някаква фигурка е. 1000%. Дай да видим, не знам. Има по-малка кутийка. Има по-малка кутийка. И да видим какво има в по-малката кутийка. Надявам се да е нещо да, добро. Дано да е бижу, дано да е бижу. Край! Бижу е! Пръстен, сърце. Страхотен е! Чакай да си го сложа веднага. Страхотен е! Харесва ли ти? Невероятен е! Чакай да те гушне. Ма чакай, това не е всичкото. Стой сега. Продължаваме с подаръците. Тези очила? Да, специално за тебе. Извънземни очила, дето ти ги харесваш за парти. О, обожавам такива очила. Седат ли ми? Да. Както и ето тази корона, на която пише булка. Аз все едно имам някаква бар мицва в момента, не меден месец. И най-важното нещо, ето тази камбанка пише да я разклатя за целувка. Чакай, добре, добре. И ако не е чула... Мисля, че чула. Съвсем тактично.
Thank you. Много добре си прекарвам днес и тази изненада е страхотно. Имаш и специална картичка. Сега ще си я прочета. За моята прекрасна Лина. Още в момента, в който те видях преди 3 години, разбрах точно колко си създадена за мен. Специална за мен. Но добре, близко. Много грозно пише това. Сега мога да те нарека моя жена. Лина, обичам те. Благодаря, че си до мен във всеки един момент. Когато те видя, ти си едно сияние за мен. Диамант пише ли някъде? Шлифован. Шлифован диамант, ето го. Не мога. Това е най-страхотното пожелание, когато ти кажа, че си едно сияние, един шлифован диамант и 5 милиона лева на живо. Моя динозавър, ева тук. Моят кинцоклопел. Това е много странно да лежиш в такива. В такива ли сте, да, нали? За първи път ми се случва да имам такива полеглото и някакво... балончета имаме. Да. Много е сладко украсено навсякъде и там има някакво плюшено сърчице. Лина, наистина, оценявам всяко едно нещо, което правиш за мен. Оценявам, че си толкова търпелива към мен, въпреки че все още се учим заедно за много от нещата. И ти благодаря за това. И да, може да съм допуснал много тъпи грешки, както се случи през лятото, но смятам, че сме достатъчно силни да ги преодолеем и да знаем, че това са глупости. И понеже не искам да си мислиш, че не сме се подготвили с още изненади за теб, те продължават. Е, не! Готова ли си за тях? Да! Виж, ето тук двамата ще си изберем по един цвят, ще си намажем ръката ще и ще си направим отпечатък. И всеки ще напише нещо мило за другия. Айде! Добре, какъв цвят си избираш? Аз предполагам, че ти ще искаш някоя от тези двете сините. Добре, тогава ти кое ще си избереш? Някоя от тези двете. Давай. Чакай, аз ще тя намажа твоята ръка, ти ще ми намажеш моята. Окей. Мале, никога до сега не е правено такова нещо във видео. Така, сега ще ти я размажа. Ето така. Дано да се отмият тези боички. Добре, поставям първата. Едно, две и... Искаш ли ти да ми натиснеш ръката? Да. Едно, две и... Брутално е! Сай твой ред! Леле! Да го разнесеме като хората. Три, две, едно. Гът човек, това стана много яко. Тук може да сложим още един пръст, искаш ли? Човек! Това стана много сладко, виж как е лавото на точките, където се допират е най-красивия цвят. Да, за да си напомняме, че когато сме заедно, сме два преливащи цвята, които се допълват и се получава още един по-уникален. Много поетично, чакай да си измим ръцете. Добре, ела. Ето как ще я сложим да си я гледам. Но това реално стана мега яко. Дай да те измия, това е това. Тук сега стана ми лаво. Никой не ви е мил ръцете, вреди. Чакай, имаш малко тук. О, не. Готово. Махме ли? Чакай, ще го махам. Готово. Thank you. Лина! Не, спука балона! Край! Добре, добре! Добре, добре, къща! Продаваш ли си? Да. Натежа ми. Радвам се, че ти харесва стаята, но трябва да тръгваме, защото съм направил резервация в ресторант. С неочаквани изпълнения, така че... Добре! Тя, моята жена, като чуе за храна и е готова винаги! Наистина се надявам всичко това да ти харесва. Искам отново да ти се извиня, че на морето може би изненадата не беше най-прекрасната за сватбеният ни меден месец. Кой, но аз в последствие разбрах, че е нямало нищо общо с Никол, наистина. Да, не разбирам защо се създаде цялата тази интрига, обаче се радвам, че я оставихме зад гърба. Трябва да побързаме, защото ще изпуснем резервацията. Добре, Анди и Дани ще идват ли? Еми, да. Разбира се. Айде бързо, ще те нося до края на света, ако трябва.
Милички. Виж какви романтично разбити улици. Да, страхотно е. Точно така си представях меденият ни месец. И аз. Като строеш. Добре. Подготвил съм ти вечеря в традиционна механа, да може да изпразнуваме нашата традиционна българска сватба. Тука мога да переме дрехи. Леле! Ела да видиме. Тука ще ти пера гащите като твоя съпруга. Чакай, заповядай. Оп, падна си по мен. Тина, аз ще те пренеса през този язовир. Дръж ми само лава бера. Оп. Така, през този опасен мост. А, не! Да, слагаме да се пере. Ето, взели сме един бидон ракия, защото с жена ми искаме да отпразнуваме сватбата. Обичам, Лина! Много я обичам! Тя се опитва да ми запуши устата, но това няма как да спре моята любов. Добре. Заповядай. Заповядай, значи ще мръдни оттам. Сега всеки момент ще пристигнат обаче и Анди и Дани, защото накъде без Анди и Дани на меденият ни месец? Аз лично не мога да си го представя. Не и аз. Кес картофите и кебапчите? Мале, специално вино даже. Идоха и мариачи отзад също. Специално ги викнахме със сватбата. Дали? Със сигурност не се появиха случайно отляво. Айде на здраве, здраве, да сме живи и здрави. О, това вино е много яко. И сега е време за твоите изненада, чакай. О, не. Знаете, че ви прекъсвам, понеже там е прекрасната моя жена, за която се ожених сега юни месец. Дали може да изфириме нещо специално? Може, разбираш. Може. Добре, много ще съм ви благодарен. Ето я, Лина се казва. Прекрасна е там, усмихната. Аз идвам с вас. Обичам се, Лина! Обичам! Сватбата не успяхме да ги поканим, ще ви поканим после на годишнината. Живи време! Да. Благодарим ви! На сватбата да сте там! Ма на сватбата мина, бе! Сватбата мина, бе! Всичко изпусна, Даниеле, бе! Ако знаеш какво купувам вече! Важното е, че сватбата не изпусна. Айде са да ядеме, викам аз най-накрая! Айде на здраве! Айде, Анди, на здраве! Ще казваш ли за живи и здрави? Айде! Здраве!
Ленчето, дали нямаше предпочетен аз да ни няма? Ами не знам. Не. Ние сме тук едно голямо семейство и така трябва да сме си заедно. Аз го приемам с неговите братя. Ела тук, бе, Анди. Бе, какво сега, Анди, да ходим от другата пътя? Това Винце много силно, бе. Ние пихме, Анди го хвама. А, идва храната. Е, това сега вече стана горещо. Ай, аз сега ще сервирам на влюбените. Да. Кажете сега, какво искате с тия щитки. Аз искам три кебапчета. Аз искам от ребърката. Чакай, че тоя колегата ги взе. Ето така малко пърлим. Благодаря. Аз искам ребърце, моля. Добре, Линче, носи се. Така ли вече си представяше меденият месец? Ами не си го представях така, но това е по-добро от както си го представях. Искаш да кажеш, че центъра на Банско, тук на механата е по-добро от Малдивите? Да. Не шум. Това не ми прозвуча убедително. Ей, Даниеле, обича да харчи пари за нищо. Ти си като в някакво реалити шоу, само следиш да направиш някоя интрига. Интрига? Една интрига да направя. Пред мене си зима, че ние като и отиме да едеш на другата маса интригант. Дай си кажем на здраве и да забравим за нашата враща. Да задаровим ето махавката. Между другото, приятели, намерихме Лала Бер и в Банско. Ето тук купихме си няколко шишенца, както мога да видите. Линче, стой! Аз ще ти го дам. Няма да ми го нарежеш даже, добре. Ще го хапаш. Като една истинска въркулачка, както Кървава луна, сезон 3, 5 октомври, 10 часа. Е, ако не си пробуташ някъде сериала, нема си ти, бе. Ти участваш, ще мълчиш, бе. Скъпи! О, да! Искаш ли кебабче? О, да, моля те. Ех, каква романтика. Хайде, Дани, да си ходим. Искаш ли картофче? Ще бъдеш моята Валентинка, хайде. Валентинка, брат, да. Хайде. Това е ноември месец, брат. Моята... Свети Валентинка, тото са хелуини, добре. Хайде. Моята хелуинка, хайде. Хайде, си тръгвам. Ти бе много, брат. Напрека, че бе. За нас. За нас. След вечерята също беше много романтично. Гушкахме се, смяхме се, ядохме пуканки и искахме отново да наваксаме с старите епизоди на Кървава луна, преди да излезне сезон 3 на 5 октомври. Бомбоните, които взехме, също се оказаха страхотна идея. Особено когато на другия край стои най-прекрасната жена. Всичко вървеше по план, особено накрая, когато... месец отново и всички бяха с нас, и Анди, и Дани. По някаква причина гледахме Кървава луна сезон 2. Ти си промил мозъка сега със сезон 3. Буквално имам чувство, че все едно нищо това не е реално, все едно някой ни гледа. Все едно сме в някакво реалити шоу. Не знам, поудявам, мисля, че ще го мислим утре.